Познавачите на земната красота казват, че под слънцето няма по-красиво място от Рио де Жанейро. Природата, водата, чистият въздух и жизнерадостните хора правят градът на кариоките уникален мегаполис. Добре, знаем, че градът е неповторимо място за почивка с огромната си брегова ивица от 90 км. Познат е с най-пишният карнавал в света. Знаят се и неговите забележителности. Хълмът Корковадо, от който статуята на Христос е разперила ръце, закриляйки това благословено място. Националният парк Тижука с екзотична растителност. Захарната бучка, разкриваща гледка към стотина острова, образуващи Рио де Жанейро. Огромният стадион Марикана, самбата и фавелите, отличните ресторанти и хотели. Шумен и космополитен, Рио поразява с екзотиката си. Символите на Рио са уникални не защото трябва да превърнат града в туристическа атракция. Те са уникални от сътворението си. И щом се видят веднъж, никога не се забравят. Но това, което не знаем, за това, което не знаем, си струваше да се направи този филм. Освен самба, плаж, каране на сърф, футбол, плажен волейбол и множество безгрижни удоволствия, тук има съвременни технологии. 14 милиона души, жителите на Рио без туристите, се движат в коли и автобуси. А трафикът е като във всеки мегаполис, истеричен, въпреки прочутото латиноамериканско спокойствие. Независимо от това, тук въздухът е чист. Бразилците са разработили модерна технология за получаване на етанол. Тоест, горивото за автомобили не е на бензинова, а на спиртна основа. А този екологично чист продукт добиват при преработката на захарна тръстика. Около половината от производството на захарна тръстика в Бразилия отива за получаване на етанол. Така, освен захар, бразилците произвеждат и гориво. Според пилотна програма, действаща в Рио де Жанейро, няколко от камионите за отпадъци се движат със смес от соево масло и използвано олио. Ключовото министерство в Бразилия е Министерство на енергетиката, което доскоро се оглавяваше от министър с български произход. Дилма Русев е племенница на Елисавета Багряна. Баща й напуска България преди 60 години и Дилма никога не е посещавала родината му. Първо, политическата система в страната ни не е предразполагала вече бразилските поданици да дойдат поне като туристи, а по-късно нейната собствена политическа кариера я лишава от лично време. Дилма Русев вече е вице-премиер на Бразилия, а в плановете и до края на тази година България е включена като туристическа дестинация. Аз съм половин българка, а другата половина в мен е бразилска. Знам, че имам близки роднини в България, братовчеди, но времето все не ми достигаше да дойда и да се срещна с тях. Сега възнамерявам в най-близко време да осъществя това си желание. Баща ми е напуснал България преди Втората световна война. Бил е член на Комунистическата партия и, доколкото знам, е имал проблеми заради убежденията си с властта. При една криза е напуснал страната и е заминал за Европа. Известно време след това е живял в Аржентина и накрая през 1943-1944 година се е установил в Бразилия, където е срещнал и майка ми. Българската колония в Рио де Жанейро е една от най-малките. Само 9 души са се легитимирали като българи, а 3 от тях са емигранти от средата на миналия век. Повечето българи в Рио, 15 души, са в затвора. За тази статистика и за интересите на бразилците към България може най-добре да говори Жуао Вас, почетният ни консул в Рио де Жанейро. Бивш пилот, израснал в семейство на висш полицай, получил образованието си в най-престижните университети на Великобритания и САЩ, космическият Жуао има винаги космически идеи. Няма много прилика между българите и бразилците.
При вас е много студено през зимата, а ние изобщо нямаме зима. В страните, където е студено, хората се занимават с изкуство, отдават се повече на наука. В топли държави като нашата повече отпочиват, особено в Рио де Жанейро. Но ние поддържаме много близки контакти с Българската академия на науките, с учени, работещи в областта на космическите изследвания. Тесни контакти с България ще се установят на базата на бизнес взаимоотношенията. България би могла да бъде база за Източна Европа на бразилските бизнесмени. Русия наистина е възможност, но там има много политически проблеми. Сега пред вас ще се открият нови възможности. Дясната ръка на почетния консул Жоао Ваз в Рио де Жанейро и негов асистент е българката Нина Григорова. Пристига в Рио преди 10 години заедно с семейството си и въпреки различията между двете култури, остава да живее тук и може би завинаги. Прилика не виждам нито една, реално погледнато. Не мога да сравна с нищо приликата. Даже противоположно. Има огромно противоречие между България, между българина и бразилеца. Българина е малко по-нервна личност, малко по-забързана в действия, в контакти, с по-обширно мислене на нещата погледнато, докато бразилците са много спокойни. Приятелството най-вече свързано в кръга на да си излезе, примерно, да се седне някъде, си поприказвате малко или да седнете на маса, ресторант, където и да е. Нямат много развлечения. Специално тези развлечения, където те ги приемат като техни развлечения, аз не съм привърженик. Например? Например, в края на седмицата да седнат на някой от тукашните ланшонети, ресторанти, улични ресторанти навънка, да си пият бирата и да играят самба. Това им е огромно развлечение на тях, или да ходят на плаж. За мен нито едното, нито другото е някаква ценна точка. Как се развличате тук? В края на седмицата, евентуално да излезе малко на разходка с децата. Рядко на плаж, честно казано, на лятно време не обичам и много да ходя на плаж, защото е пълно. И не е само с туристи, пълно е с тукашни граждани, където плажовете са препълнени. Аз обичам по-спокойните места и с децата излизаме да се разходим или по някои от парковете. Миниатюрната българска общност се събира най-често в яхт-клуба, който е престижен морски център с ограничен достъп. Това е едно от най-спокойните и сигурни места в Рио. Факт е, че престъпността в града води световните статистики. Но в този морски оазис, романтичен и добре охраняван, българите с бразилско подданство искаха да ни покажат най-доброто от живота си. Ние сме в Рио от много давно, от 1948 година. Пристигнахме заедно с баща ми и майка ми, баща ми архитект Асен Михайловски от София. И заради него, може би, дъщеря ми, сестра ми, мой мъж също архитект. И мама на времето изследвала в Сорбоната, е правила френска литература, но и тя искала да бъде архитектка. Така че една пълна архитектурна фамилия. Но Рио е един прекрасен град и дано да не трябва да си селваме от тук някой ден. Много ли ви харесва Рио? Много, наистина. Какво ви харесва най-много? Много интересен като град, като обстановка, нали. Факт е, че целият се развил около цялото крайбрежие, много интересно. И имаме чудесни бразилски архитекти, които са използвали добре това, нали, цялата местност. Но от друга страна също Рио в момента е през голяма криза, финансова криза и много мизерия има. Но намерението ви беше да дойдете в Рио де Жанейро? В Рио, само в Рио. А защо в Рио де Жанейро? И понеже от книгата, която четоха, книгата красив град, се строи много по-културен, отколкото вътрешността на страната. Вътрешността на страната е много примитивна.
който се строи, по-големи постройки се правят. Винаги съм мечтал да се бъда архитект и инженер. Обаче в България на много време не имаше инженерия. Сираков и аз, като искате, да напишете едно подзаглавие. Българи от старо време, но на Любен Каравелов, а българи от старо време в Рио. Ние двамата сме доста остарели вече. Нали? Знаете ли той на колко години е? Изненадах се, че на 90. Да. И аз влизам в тази категория на 80 години. Не ви личат годините. Да. А все още така по-малко работя. Интересувате ли се какво става в България? Разбира се. Чета всеки ден вестници на компютъра, чета Стандарт, чета Дневник, чета Българска телеграфна агенция новините. Страшно се интересувам и съм информиран много добре. Много добре съм информиран за България. Даже и дума чета, за да видя какво мислят бившите комунисти, нали? Говорите много добре български. Как го запазихте? Това е факта. Ние винаги с двете сестра ми сме говорили български, с мама и тати в къщи. Аз поддържам с няколко мои приятелки българки от детинството, поддържам и кореспонденция, писмена кореспонденция до ден днешен. Също пиша много често на сестра ми. Поведнъж на седмицата тя живее в Монтевидео, говорим по телефона. И освен това, винаги съм държала да се запаза речника. Понякога някой дума, като събравам, мъча се да я запомня, да я повторя наново. И мисля, и пресмята до ден днешен смята на български. Децата ви какъв език говорят? И дъщеря ми и сина ми говорят много малко. Знаят азбуката и знаят, може би, някоя дума така, но не говорят български, за жалост. Мъжа ми, бразилец, винаги ми е била малко, съм се чувствала зле, някой ден да почна да говоря с тях на един език, който той не разбира. От друга страна също съм работила винаги, цял ден, нали, нямала съм време да се занимавам с тях, да ги уча български. Сега съжалявам. Много съм щастлива, имам едно чудесно семейство, един чудесен мъж, но всичкото е отлично, но при все това родината си родина. Виждам, че много здравословно се живее тук в Бразилия. Пресни сокове, пресни плодове. Това е много важно. Плодовете, сокове, зеленчуци, всякакви видове. И това е сравнително евтино. Хората в Рио де Жанейро са смесица от раси и народности. Черни, индианци, европейци, мулати. Високи, дребни, динамични, спокойни, весели, тъжни. Трудно е да се каже какъв е истинският кариок. Жителите на всеки бразилски град си имат прякор. Често се греши, когато общо на всички бразилци се казва кариоки. А кариоки се наричат само жителите на Рио де Жанейро, така както жителите на Сан Пауло са популярни като паулисти. Много добронамерени, сърдечни и не само бразилците са, цялата страна Бразилия е отворена за цял свят. България беше по-позната за нас в миналото по време на комунистическия режим. Тогава наши политици посещаваха страната ви. Но това беше отдавна. Сега трябва да променим представите си. Да покажем новата България. Двете страни трябва да лансират своя нов имидж. Разбрах, че 15 души са в затвора. Това лош имидж ли е за България? Не много. Бразилия е много стриктна сега по отношение на дрогата. Нямаме смъртно наказание, но има затвор за трафикантите. Тези хора в затвора не са дилъри, но се занимават с трафик на наркотици. Искам да помогна за едно много добро сътрудничество. Затова и открихме почетно консулство в Рио де Жанейро, което ще се опита да развие бизнес партньорство с България. Вашето правителство трябва да ни изпраща повече туристическа информация. Ще работим с Търговската камара и Търговско-промишлената палата. Има големи възможности за бизнес.
телекомуникациите, супермаркетите, познавам виното ви много добре. Ще каним бизнесмени в Бразилия и специално в Рио, които биха искали да работят с нас. Ще им покажем всичко, което правим и се надяваме, че партньорството ще стане традиция. Нашата телевизия може да показва повече документални филми за страната ви, а вашата за Бразилия. Какви възможности виждате за сътрудничество между българската и бразилската икономика? Би могло да бъде огромно. Бразилия търси контакти с всички страни от Европейския съюз и България е интересен партньор като бъдещ член на Съюза. В областта на агрокултурата има много общи качества между двете страни. Може да се осъществи контакт на базата на петрол и електроенергия. Опознаването на културата, литературата, изкуството също са възможност за сътрудничество. Новите технологии. За сега нямаме много контакти с български бизнесмени, но бих искала да се развият. Особено в моята област – петрола, газта, енергията, но и в други области бих могла да помогна, защото едната част в мен е от български произход. Да се опознае България е мое дълбоко задължение. И аз наистина бих могла да бъда полезна за развитието на партньорските отношения между двете държави. На местния диалект кариоп означава дом на белите хора. Тоест, с великолепието си, Рио е приютявал белите и богатите. Наред с красотата и лукса обаче, тук има много домове, обитавани предимно от черни, които нямат нищо общо с представата за цивилизован живот. Тези къщи са обособени в гета, които се наричат фавели. Фавелите много бързо се разширяват и завземат голяма част от вътрешността на града, като пълзят по хълмовете и отнемат от зеленината му. Повечето къщи се строят незаконно от бедни бразилци, които прииждат от цялата страна. Затова и са вдигнати набързо, често дори от картон. Нямат канализация, но могат да се видят скъпи телевизори и електроуреди, въпреки че на много от тях липсват покрив и прозорци. Това са свърталищата на престъпността и за чуждия на гетото човек крият много опасности. За разлика от другите градове, където фавелите са разположени в периферията, в Рио прорязват самия град и са обособени между отделните квартали. Тук често стават престрелки и размирици, въпреки че са охранявани от полицията, крият много рискове. Затова преходът към различните квартали през фавелите трябва да става с кола или автобус. Въпреки това, може да се види най-чаровната бедност и най-бедните изглеждат щастливи. Но дори в тези мизерни гета има колорит и екзотика. Въпреки че има социални организации, грижещи се за бедните, за много от тези хора уличният живот на бездомник е собствен избор. Понякога домът е само един картонен кашон, а храната това, което получи като милостиня. Свободата и безгрижието не се заменят за нищо. Съществена причина за тази бедност, освен икономическата криза, е и липсата на качествено средно образование в близкото минало. В последните години то обаче е задължително. Именно това бедно население създава и другият имидж на Рио – град на престъпността и насилието. Една предупредителна мярка към туристите да се сливат с тълпата и никога да не носят скъпи дрехи и бижута. Носиш ли дамска чанта? Нося, да, спокойно. Често да кажа, до сега не са ме обирали никога. Никога не съм била обрана, никога не съм имала проблеми. Спокойно си се движа и с дамска чанта, и с телефон. Че имаш и бижута по ръцете, нас ни предупредиха да ги забравим в България. За предпочитане, когато един турист не
идва за първи път в Рио де Жанейро, е много впечатляващо в очите на престъпник. За предпочитане да се махнат тези бижута и ценни обекти, които носите, за да просто да не предизвиква допълнително влиянието на бандитите, на престъпниците в Рио де Жанейро, но ситуацията не е критична, както я представят реално погледнато. Престъпността е факт, с който и туристите, и местните жители трябва да се съобразяват. Съществува, въпреки силно религиозното население. Основна религия е католицизма, а църквата тук има една от най-големите католически катедрали в съвременна архитектура. Усещането за живот, събуждането на сетивата, емоциите и мечтите е толкова силно в Рио, че може да превърне страха от улична кражба просто в дребно неудобство. Тези, които не искат да го приемат, могат никога да не идват тук. Тогава няма да видят изумруданите води на океана и вечно зелените острови, които не могат да бъдат нарисувани и от най-добрите пейзажисти. Защото тук самата природа е ваяла, щедро, даже разточително. Никога няма да усетят нежните пясъци на Копакабана и да чуят дружелюбното «Оле, амиго!». Няма да видят красотата на залеза в океана от малките ресторанчета на Ипанема с превъзходна храна. А тук разбират от храна и напитки. Най-старият плаж, но и най-популярен сред туристите Копакабана беше засенчен от модерния Ипанема. Леблон пък, освен плажни, предлага и нощни удоволствия. В Леблон се намира известното кабаре Ла Скала, в което самба школите показват най-доброто от репертуара си. Но да се върнем на тези, които се страхуват да дойдат тук, защото трябва да преминат през фавелите. Да, за да се стигне до най-новият квартал на Рио, Бара, наистина трябва да се мине през най-голямата фавела. Пътува се с такси или автобус, но никога пеша. И тези, които се страхуват, никога няма да видят ултрамодерните хотели и частни сгради с градини, в които има повече цветя от ботанически резерват. А пясъкът на плажа е толкова чист и бял, че цигарената огарка може да се види от хеликоптер. Привилегия да живеят тук имат най-богатите. Артисти, футболисти и политици имат имоти именно в Бара. Коктейлите, свежите плодове, местните специалитети, прекрасният климат – те просто трябва да бъдат усетени с сетивата. За тези, които имат смелост и искат да посетят Рио, ще кажем: това е градът на контрастите. Тук има всичко за всеки.